Представете си снимка, която улавя не само плоския образ, а цялата триизмерна форма на обекта. Това е магията на холографията. Холографията е изумителна технология, която използва лазери, за да запише и пресъздаде светлинни вълни. Тези светлинни вълни, когато ги видим, пресъздават триизмерен образ на оригиналния обект. Все едно държите парченце от реалния свят в ръката си. За разлика от обикновената фотография, която улавя само интензитета на светлината, холографията записва както интензитета, така и фазата на светлинните вълни. Това позволява на холограмите да пресъздадат дълбочината и паралакса на истинските обекти. От научно-фантастичните филми до високотехнологичните лаборатории, холографията е завладяла въображението ни. Но как всъщност работи? Нека се потопим и изследваме очарователния свят на холограмите и как те променят начина, по който виждаме света около нас. В следващите глави ще разгледаме историята, технологията и бъдещето на холографията. За да разберем холографията, трябва да разберем как се държи светлината. Светлината пътува на вълни и точно както вълните в океана, светлинните вълни могат да взаимодействат помежду си. Един вид взаимодействие се нарича интерференция. Когато две вълни се срещнат, те могат или да се усилят взаимно, това се нарича конструктивна интерференция, или да се погасят, деструктивна интерференция. Представете си две вълнички в езеро, които се срещат. Те могат да създадат по-голяма вълничка или да изчезнат напълно. Друг важен феномен е дифракцията. Дифракцията е огъването на светлинните вълни, когато преминават през тесни отвори или около препятствия. Представете си океански вълни, които се огъват около кея. Това е дифракция в действие. Холографията използва умно интерференцията и дифракцията, за да запише и възстанови сложните светлинни вълнови фронтове, които се отразяват от обекта. Все едно улавя отпечатък от светлина. Създаването на холограма включва два основни етапа – запис и възпроизвеждане. Нека разгледаме процеса. Запис. Първо, лазерен лъч се разделя на два лъча – обектен лъч и референтен лъч. Обектният лъч осветява обекта и отразените светлинни вълни от обекта падат върху фотографска плака, известна още като холографска плака. Референтният лъч, който заобикаля обекта, също осветява холографската плака. Интерферентната картина, създадена от взаимодействието на обектния и референтния лъч, се записва върху плаката. Тази картина съдържа цялата информация за формата и дълбочината на обекта. Възпроизвеждане разработената холографска плака, сега наречена холограма, се осветява със същия референтен лъч, използван по време на записа. Референтният лъч се дифрактира от интерферентната картина върху холограмата, пресъздавайки оригиналния обектен лъч. Когато погледнете холограмата, виждате триизмерен образ на обекта, сякаш е точно пред вас. Холографията не е просто готин трик, тя има реални приложения в различни области. В науката, холографската микроскопия позволява на учените да изучават микроскопични обекти в три измерения, разкривайки детайли, невидими с традиционните микроскопи. Холографските системи за съхранение на данни могат да съхраняват огромни количества информация в малко пространство. В медицината, холографското изобразяване може да създава детайлни триизмерни изображения на вътрешни органи и тъкани, помагайки при диагностика и лечение. Хирурзите могат да използват холографски проекции на анатомията на пациента, за да планират и практикуват сложни операции. В индустрията, холографската интерферометрия помага на инженерите да откриват напрежения и деформации в материалите, подобрявайки дизайна и безопасността на конструкциите. Холографските изображения са трудни за фалшифициране, което ги прави идеални за защитни елементи върху банкноти, паспорти и кредитни карти. А в развлекателната индустрия, представете си да гледате триизмерни филми без обемисти очила или да посещавате виртуални концерти, където изпълнителите се появяват на сцената
точно пред очите ви, докато и холограмите и стереоскопичните триизмерни изображения създават илюзия за дълбочина, те работят по принципно различни начини. Стереоскопичното 3D, като технологията, използвана в 3D филмите, разчита на представянето на леко различни изображения на всяко око. Мозъкът ни комбинира тези изображения, за да създаде усещане за дълбочина. Това обаче е просто трик и 3D ефектът зависи от ъгъла, от който гледате. Холограмите, от друга страна, пресъздават действителните светлинни вълнови фронтове. Това означава, че можете да гледате холограма от всеки ъгъл и триизмерният образ остава постоянен. Все едно гледате истински обект, въпреки че е само светлина. Холографията е изминала дълъг път от изобретяването си и потенциалните й приложения все още се изследват. Представете си бъдеще, в което хирурзите могат да оперират пациенти дистанционно, използвайки холографски проекции. Архитекти и дизайнери могат да си сътрудничат върху триизмерни модели в реално време, използвайки холографски дисплеи. Възможностите са наистина безкрайни. Холографията, изкуството и науката за улавяне и пресъздаване на светлината е доказателство за човешката изобретателност. От скромното си начало като научен куриоз до потенциала си да революционизира различни области, холографията е отворила вселена от възможности. Докато продължаваме да разкриваме мистериите на светлината и да разработваме нови технологии, бъдещето на холографията обещава да бъде още по-вълнуващо